Здравейте, аз съм Трифон Михайлов. Това видео е от поредицата Facebook Live-ове за личностно и професионално развитие, която може да видите вече и тук, в YouTube. Дайте палец нагоре или се абонирайте за канала, ако смятате, че ви е полезно. Здравейте, здравейте и днес отново в 12:15. Темата ще бъде преодоляването на страха пред камера или пред публика. Аз съм Трифон Михайлов и всеки ден с вас ще си говорим на живо тук във Facebook на най-различни интересни теми. Днеска бях на една презентация в Beta House, място за коуъркинг, обаче излизам навън, за да не притеснявам всички фенове тук. Здравейте! Здрасти, здравейте! Здрасти. Излизам на малка разходка и после се връщам при вас. Та най-важното за това как да преодолеете срама си пред други хора или това да си говорите пред телефон или пред камерата, докато се разхождате из София. За мен най-важното нещо е човек да бъде открит и да бъде самия себе си. Ако сте самия себе си, наистина няма да имате никакъв проблем да говорите пред други хора. Не трябва да се правите на това, което не сте. Трябва да казвате нещата такива, каквито са, да чувствата, които имате, също да ги разкривате и хората, които ви гледат или да ги слушат, да ги разбират и да ги усещат. Ако сте ядосани, да покажете, че сте ядосани. Ако сте тъжни, да покажете, че сте тъжни. Ако сте щастливи, да покажете, че сте щастливи. Един от най-големите проблеми, когато човек снима пред камера или си говори сам по улицата, е притеснението му от това да не се изложи. Даже имаш един такъв виц, питат един човек: извинявайте, вие излагате ли се на слънце? И той човек: ами аз по принцип ще се излагам, та и аз така. В общи линии най-важното усещане, което трябва да придобиете, защото това е усещане, което трябва да придобиете, е да не се притеснявате от факта, че вие може да се изложите, защото най-вероятно ще се изложите рано или късно. Но това не трябва да ви притеснява. Ако сте добри в това, което правите, във вашата професия или във вашия живот, хората ще видят добрите неща. Няма да обърнат внимание на малкия детайл. Вярвам, че в България се опитваме от мухата да направим слон, особено когато човек се изложи. Но вас това не трябва да ви притеснява. Трябва да имате самочувствие, да знаете колко струвате, да знаете, че това, което правите, има стойност емоционална, морална, а може и финансова, нямам представа. И да не се срамувате да го покажете на света, даже и да се изложите. Както виждате в лайфовете, много пъти правя лапсуси, или правя бля, или не изглеждам чак толкова добре, или светлината не е хубава, или просто си говоря като луд на някакъв телефон, докато си вървя по улицата. И въпреки това не се притеснявам по абсолютно никакъв начин, че това се случва. Нямам сценична треска. Има може би леко притеснение, дали ще мога да структурирам мисълта си правилно, но въпреки това си казвам, каквото и да се случи, срещу мене седи реален човек. Срещу мене седиш ти. Защото аз виждам един човек. Това е връзка между мене лично и тебе. Въпреки че използвам телефона си като средство за тази връзка между мене и тебе или камерата, реално аз виждам теб, а ти виждаш мен. Аз си те визуализирам и си те представям като човек, на който наистина му е много-много интересно или му е любопитно това, което ще кажа. Благодаря за лайка, ако ви харесва това, което казвам. Надявам се на повече лайкове, шервания, споделяния с ваши приятели и познати, за да може това видео да стигне до повече хора. Та когато осъществите тази връзка, вие се изолирате от света около вас. Не ли гледате да не се блъснете в някое колче, ето като тези колчета. Нали? Но, или в някой човек или някоя кола да не ви блъсне, но в същото време се изолирате от хората и света около вас. И си представяте, че когато говорите пред камера, това е комуникация между вас и човека срещу камерата. А камерата е само средство за предаване на тази информация. Това е като да напишеш книга или като да нарисуваш картина. Така че под тази линия на размисли и тези разсъждения ще ви доведат до извода, че наистина няма смисъл да се притеснявате от това, че едно устройство ви снима и то ще помогне много хора или един човек да ви види. За мен това беше най-ценно, когато почнах да правя презентации пред много хора
и наистина се притеснявах да не се изложа пред голяма маса от хора. Но всички имаме Фейсбук, а в този Фейсбук публикуваме най-различни невероятни неща и се излагаме всеки ден. Когато примерно има някаква лична драма, пишеме някакъв статус, който като го видим след една-две години и съжаляваме или се смееме, че сме го написали. Така че не трябва да се... Някой с много бърз мотор мина току-що. Не трябва да се... Ще изчакаме този мотор. Не трябва да се притеснявате, че може да се изложите пред камера или пред публика. Има много общо между сценичната треска пред камера и пред публика. Тя е почти една и съща. Единствената разлика е, че ако сега кажа или направя нещо неправилно пред камерата, не мога да видя веднага вашата реакция, езика на тялото. А езика на тялото е тема, по която ще говоря утре. Утре, между другото, точно в 12.15, ще ви разкажа за нещата, които знам за езика на тялото и как да разберете дали един човек срещу вас се интересува от това, което му говорите, или не се интересува. Я да видим какво е написано в CV-то. Предлагам по твой пример всеки от нас да направи по един лайв по 3 минути, за да се тренираме. Може да направите лайв, но ще ви кажа, ако не сте правили лайв до сега в Facebook, ако искате това да се превърне в нещо регулярно, измислете първия лайв в Facebook, първото видео, да бъде изключително интересно. Как може да стане това? Или като отидете на много интересно място, или като покажете нещо много интересно, но не забравяйте винаги да говорите. Не трябва мястото да е много шумно, трябва да се чувате добре. И още от първата секунда на видеото, или може би втората, трябва да почнете да говорите. Но между другото, това също е интересна тема. Ще използвам този жокер, благодаря ти, Силве, и ще в някои следващите лайфове темата ще бъде как да направим първия си лайф или как да направим лайф във Facebook или като подкатегория интересно видео. Но сега си говорим по темата как да преодолеем притеснението си от изяви пред камера, снимане пред камера, даже фотоапарат или презентация пред много хора. Разбира се, че става с тренировки. Това не го умалуважавам. Но преди тренировките, вие във вашето съзнание, в главата си, трябва да разберете, че по никакъв начин не се излагате, когато си говорите сами, както аз в момента си говоря сам с този телефон. Защото хората около мене възприемат, че аз си говоря сам. Но аз и ти много добре знаем, че този телефон е само средство, което помага да направим комуникацията между мене и тебе. Така че това, че хората не знаят по какъв начин ние двамата си комуникираме, не ме прави мене по-странен или по-различен и по никакъв начин не ме излага. Също така, искам да се замислите преди, може би, 20 години за хората, които вървяха по улиците с мобифони, GSM-и, тогава нямаше GSM-и, по-скоро мобифони, и колко странно другите хора ги гледаха и си казаха, те хора си говорят сами, въобще луди хора, странни хора, или когато се появиха първите хендсфрита, не знам дали си спомните, някакъв човек си върви по улицата и си говори сам. И тогава хората наистина смятаха тези хора за луди, защото те не познаваха технологията. Сега, както си минавам тук и някакви хора ме гледат странно, си казват, този човек е луд и си говори сам на някаква дръжка с някакъв телефон. А те не знаят, че ние имаме връзка с вас. Не знаят, че аз говоря на тебе и ти разказвам. И когато един човек, един лектор, или просто ти осъзнаеш, че това е нещо съвсем нормално и телефонът е само средство за комуникация, това е момента, в който ти разбираш, че няма от какво да се притесняваш. По никакъв начин. Даже и да се изложиш в най-лошия случай или да направиш някаква тотална глупост, може да натиснеш delete на видеото. Всяко чудо е за 3 дни. След 3 дни никой няма да си спомня за това, което се е случило. Така че това не трябва да те притеснява, винаги ще имаш втори шанс да направиш по-добро. И хората, повярвайте ми, ще запомнят най-доброто от вас. А няма да запомнят, че в някакъв лек момент си се притеснил, загубиш ли си мисълта, или си се изпотил, или не си спомняш реплика, ако си имал реплика в някаква пиеса, ако играеш, или си отишъл някъде на гости в някое предаване, задали са ти странен въпрос и ти не си могъл да отговориш адекватно. Така че със сигурност това е изключително важно. Ако запомниш, че
телефонът, камерата или даже в радиото микрофонът е просто техника за връзка между мене и тебе. И е само това. Това е едно устройство, което ни помага да се сближим. Тогава ще преодолееш това притеснение. Ще възприемаш, че зад телефона, ето тук, нали, зад самия апарат, има човек, който реално слуша или вижда това, което казваш. Аз сега в момента се опитвам да чета това, което вие казвате, но както ви споменах, без по никакъв начин да се притеснявам, не съм най-добрия в четенето, затова мога да чета само кратки и ясни коментари на всичкото отгоре, те изчезват в някакъв момент. Така, Катя ми пише, ще имам този проблем с нефетата, не знам кое е това. Считам, че говоря на тях, гмуркам. Това е много дълго, даже не мога да го притесна. Не мога да го прочита, но не се притеснявам от това. Не се притеснявам, че си бъркам думите, защото това няма никакво значение. Ако на вас ви харесва това, което правя, а мен не ме притеснява, всичко е наред. Другото, което са ми казвали като техника, представете си, че това са пъпеши, представете си, че не са толкова много хора или си харесате някой от публиката. Не дай си Боже, аз да си харесам някаква момиче от публиката, когато хода на презентации да почна да я говоря. После има, дай ми телефона, ти що ме сваляш, че жената ще ме бие. Така че не е много добър вариант да си изберете някой от публиката и да почнете да си го гледате само него и да си говорите само на него. Освен, че той може да се почувства по-привилегирован, което от една страна не е много добре. По-сериозният проблем в този момент е, че всички останали, които са в публиката, ще усетят това, че ги пренебрегват. Вие не гледате към тях, вие не комуникирате с тях и това ще ги загуби като аудитория. Така че се опитайте не да направи точен контакт, но учите ви да минават постоянно, да шарат, така да се каже, през публиката и да се спират на контролни точки в страни, в центъра, навътре, навънка в аудиторията. По този начин хората наистина ще усетят, че вие не сте отишли там да издекламирате някакво стихотворение, а сте отишли там да направите двустранна комуникация. И само повярвайте ми, само за една стотна от секундата погледа ви да попадне върху погледа на друг човек, той ще си каже от публиката, примерно има 200 човека публика, той ще си каже, ето този лектор или този човек ме видя и сега говори на мен. Затова е изключително важно, когато говорите пред публика, да говорите на цялата публика, а не само на един избран човек. Същото и за пред камера. Когато говорите пред камера, техника, която все още не съм овладял, е да се опитвате да гледате в камерата. Защото вие гледате в екрана, а уважението ми, моето към вас е аз да гледам в камерата. Проблемът при мен, без да си търся, разбира се, оправдание, е, че се опитвам да видя дали на екрана се вижда всичко, което искам да се вижда. Тоест, аз и това, което се случва зад мен, къде се намирам в самия екран. И също така, се оглеждам за това да не се спъне или бъсна в нещо. Някои от най-известните влогъри, това са хора, които правят видеоблогове, ги правят с очила именно по тази причина, за да не може зрителя да види къде са очите му и да си мисли, че винаги гледа в камерата. Само че мен ми казаха, че с очила не са толкова готини тези видеа, затова даже и на слънце, колкото и да е трудно, ще ги правя без очила и ще мога да ги гледам в очите, така да се каже. И наистина си представям, че тази малка точка тук, ето точно тук, са очите на всеки един от вас. И на теб, и на теб, и на теб. И когато аз погледна в тази точка, която е моята камера на моят телефон, аз виждам всеки един човек. Представям си как някои са седнали на дивана, други как са седнали на маса, трети как ходят, четвърти как са в метрото, пети как са в работата и си почиват, шести как са по улиците. Няма значение. Или примерно в колата. Ако сте в колата, не ме гледайте, само ме слушате, защото е опасно. Така че наистина си представям, че точно ти си точно тук, в тази малка черна точка. И това е само единствено средство за комуникация. То не е нищо друго. То е просто модерен начин моите думи да достигнат до теб и съответно твоето слово, написаното, да достигне до мен. Така че не се притеснявайте в коментари, моля ви се да са кратки. Тук трябва да се огледам на някакви малки пет кюшета. Не се притеснявайте по никакъв начин в коментари
да споделите вашата гледна точка. Ако не ви отговоря веднага, ще ви напиша в коментарите това, което мисля. Ще обърна внимание на всеки един коментар. Абсолютно на всеки един коментар. Даже след това видео от лайв стане видео и се качи във Facebook. Ако наистина ви харесва, моля ви се, лайквайте и шервайте това видео. Това помага каналът да стигне до повече хора и повече хора да видят това, което и вие виждате. А човек обича да споделя неща, които са му интересни и според него има значение. Така че не се притеснявайте. Лайк и шер на видеото. О, още един много дълъг коментар. Кате, моля ти се, не ме убивай така. Да, нещо като селфи стик имам. И ако е, чета между редовете, ако правилно съм прочел, мога да покажа мястото, което ми ще ви покажа място. Става много лесно по този начин. Нека да ви покажа. В момента върва ето по тази улица, в Лозенец. И обратно се връщам там, откъдето тръгнах. До Beta House, едно място за коуоркинг, за споделена работа. В момента може би съм на нейната улица, даже не знам къде съм. И хоп, обратно завъртам към мен, за да може да ме виждате. Така че да, ако имате, ако искате да видите къде се намирам, може да ми пишете в коментарите и при следващите видеа да ви показвам. Всъщност това е една много интересна идея, която е препратка към първото ми видео. Първото видео беше за това как да надграждаме и да работиме така, че наистина да постигаме резултати. Това е едно от нещата, които ще надграда в тези лайфове. Всеки път, вместо да показвам само това невероятно лице и тази невероятна уста, ще ви показвам всичко, което виждам аз от време на време или по-интересните обекти, като завъртам камерата, когато съм с тази стабилизация, с тази дръжка. Също нещо, което подобрих и надградих, откакто стартирах самите видеа. Още две неща. Изчакваме да мине шумата кола. Първото нещо е, че вече видеята, лайфовете, след като свърши лайфа, се качват в HD, така че може да ги видите в много добра резолюция, независимо от интернет връзката, която е била до момента. И второто нещо, което реших да правя и смятам, че е полезно, ако е, пишете в коментарите, ако не, също ще ми бъде от полза да ми споделите, ето това е тавтология. Дали ви е интересно да правя тези видеа, докато хода и се разхождам из Софийските улици или ако не съм в София, някъде другаде. Така че това са трите неща, които надградих. Едното е, че ще ви показвам моята гледна точка. Второто, че HD се качват видеята, след като свърши лайфа. И третото е, че хода, тук трябва да се размина, че хода докато ви говоря. Да завършим по темата, след това огромно лирическо отклонение. Всъщност, за мен е нещото, което ме накара да не се притеснявам да правя това нещо, е, че има много хора, които говорят пред камера и говорят пълни глупости. Даже и аз от време на време говоря пълни глупости пред камера. Което означава, че по никакъв начин не трябва да се притеснявам, че го правя. Ако по някакъв начин се проваля или не е правилно това, което правя в момента, то ще изчезне и скандала или драмата към това, че съм се изложил, ще изчезне след няколко дни. Така че по никакъв начин не се притеснявам, както примерно вчера направих това невероятно кифленско видео за обличането и не се получи въобще това, което исках да кажа. И повярвайте ми, наживо мога да кажа много по-стойностни и ценни неща за това, защо трябва да се обличаме добре. Но вчера така ми се получи. По никакъв начин не се притеснявам, че това така се е случило. То си остава в интернет. И не трябва човек наистина да се притеснява от това, което прави. Животът е прекалено кратък и прекалено хубав, за да се тормозиме за такива глупави елементарни неща. А аз току-що се загубих в Лозенец. Искам да ви кажа, че въобще не знам къде се намирам. Добре, има една бензиностанция. Не знам дали я виждате. И се сещам, така че тръгвам ето по тази улица и се надявам да стигна по някакъв начин до Beta House. Добре, завъртяхме видеото. Та продължавам.
Ако имате някакви конкретни притеснения, лични драми, защо вие се притеснявате да говорите пред камера или пред публика, което са две относително еднакви неща, може да ми пишете в коментарите. Ще обърна внимание на всеки един от вас. Ако има въпрос, на който лично аз не мога да отговоря, тъй като аз не знам всичко на този свят, ще се допитам до хора, които разбират, и тогава ще ви отговоря на въпросите, които ми задавате. Ако имате любопитни и интересни теми, които искате да дискутираме, сега е момента да ги напишете в коментара. Пак казвам, ако аз не съм достатъчно компетентен, ще намеря човек, който да е достатъчно компетентен. Ето тук се разминавам с един от органите на реда и въпреки това, по никакъв начин, нито той, нито аз почувствахме никакво притеснение, защото дали ще бъда с вас тук до мен и ще си говорим ето така, и ще се видим с този човек, който е представител на закона, или аз ще ви го кажа по телефона, няма абсолютно, абсолютно никакво значение. Така че не трябва да се притеснявате от нещата, които ви се случват по време на видеозапис или по време на презентация. Единственото, което трябва да се случи, е да бъдете уверени в себе си. Да бъдете вие, да бъдете искрени, да казвате това, което мислите и чувствате наистина, а вече за професионалното развитие, т.е. вие да сте тъжни, пък да се правите на весели, или да сте весели, пък да се правите на тъжни, това е съвсем, съвсем друго ниво. Това е за актьорите, които това им е работата и те се обучават как да го правят. Но работата човек, но момента, в който човек се притеснява просто да го снимат по телевизията и почва да се кикоти като ученичка, това е момента, в който може да преодолеете вашата сценична треска, като си кажете, аз съм такъв какъвто съм, в момента съм весел, щастлив, или съм тъжен, или съм ядосан, и ще бъда такъв какъвто съм пред камера. Това е момента, в който вие ще се почувствате себе си и пред останалите хора, и те ще го видят. Ще видят, че не сте изкуствени, ще видят, че вие сте това, което сте. И няма да се изложите, защото пък ако се изложите чак пък толкова пред камера, еми това значи, че вие се излагате всеки ден в реалния живот, такива каквито сте. И по-добре се замислете как живеете, отколкото да се притеснявате, че веднъж през камерата някой ви видял в истинската светлина. Та, в общи линии, бъдете такива каквито сте, не се притесняйте пред камерата. Това е само средство за комуникация между двама или повече човека, между мене и тебе. Така че пробайте се между другото да направите видеа или лайфове, може да ги споделите долу в коментарите на това видео, това ще е интересно, не повече от една минута. Направете едно видео или един лайф с вашия мобилен телефон, независимо от качеството, и го споделете в видеото. Така ще може да видим как и вие се излагате пред камера. Или не се излагате съответно. Той ще преодолеете сценичната треска. Аз влизам в бета. Да си говорим малко за бизнес. Оставям ви. Благодаря, че днес бяхте с мен. Утре отново 12:15. Вече забравих темата. Ще прегледам това видео и ще се сета какво ви обещах. Какво ви обещах, че ще бъде темата. Езика на тялото мисля, че беше. Така че утре 12:15 си говорим за езика на тялото. Наживо във Facebook, надявам се да ви е било интересно и днес. Ако това е така, моля ви се, не се пестете на лайкове и на споделяния. Facebook има нужда от това. Моя Facebook има нужда от вашите шерове, от вашите споделяния, от вашите харесвания. Чао, до нови срещи! Ако съм те вдъхновил и мотивирал с това видео, натисни бутона Subscribe и дай палец нагоре!